Аз съм Елизабет Иванова. Аз съм Ана Мария и днес с моята съученичка ще бъдем първите участници в подкаста Младите говорят. И днес си говорим за една тема, която нас много ни вълнува, а именно как отношението на учителите се отразява върху нашето на учениците отношение към предмета. Избрахме тази тема, защото мислиме, че нашия глас трябва да бъде чут И мислим, че това е тема, която засяга не само нас, но и всеки един ученик. Всек, всеки от нас е имал поне един предмет в училище, при който, когато е имал един учител, е обожавал този предмет. Но след това се е появил нов учител, при който го е намразил. Поне аз така съм имала. Аз също съм имала. Такъв опит. А, мисля, че това се случва най-вече, например, когато след седми клас отидем в гимназия и нещата наистина се променят. А, ти можеш да ни кажеш за твоят опит. Той положителен беше или отрицателен и как се промени отношението ти към дадения предмет? Ами, за мен беше отрицателен, защото в старото ми училище поне съм имала учители по някои предмети, които са били прекрасни просто. И аз много харесвах някои предмети и съм се справила добре с отлични оценки, но след като преместих училищата, по някои предмети просто самата енергия на учителите някакси не се получава. Дори самите учители понякога са ми казвали, че и те не го усещат, усещат някаква негативна енергия от, от моя страна. А това се получава. Защото аз усещам същата негативна енергия от тяхна страна. И това мен поне ме накара да си понижа успеха по някои предмети. <съща> да, аз също съм изпадала в такава ситуация. Особено в ос 8-ми клас, когато идваш от едно училище с един отличен успех и се срещаш с а, нови учители, нови хора и се оказва, че те имат съвсем различни очаквания от теб и някакви по-недостижими идеали, много по- трудно се постигат самите оценки. А, така че, наистина, много предмети, които преди харесвах, ми се сториха много трудни, но след времето свикнах. Така че, мисля, че човек може да свикне с тези промени. А, разбира се, много зависи от учителите и понякога те просто те демотивират и карат да се откажеш от този предмет. Също мисля, че си правя за това, което каза, че в началото на 8 клас, особено като отидем в някои по-елитни гимназии, имам много високи очаквания, което според мен не е много правилно, защото все пак 8 клас сме на 12-13 14 някъде. И все още сме деца, и особено и аз, когато дойдох и ни съсипаха с със купища домашни, аз нямах никакво свободно време. Като цяло, въпреки, че може да ни откажат от някои предмети, не трябва да забравяме и факта, че има много учители, които имат много интересен подход към учениците, които могат да те накарат да заобичаш даден предмет. А, и веднъж, като си го харесва този предмет вече, дори да се срещнеш по може би по-неприятен учител, а... Ти ще успееш да учиш, да си наваксаш по този предмет, защото ти вече го обичаш и вече ти е интересен. А, аз мога да дам такъв пример със себе си. Например, в а, седми клас аз а, много обичах. История като предмет. И после като дойдох тук в а, езиковата гимназия, 8 клас, реално не, не учихме разказателни предмети. И очаквах, честно казвам, че вече като сами сменили готини учител, няма да е същото. Но в а, 9 клас ни дойде а, друга учителка и всъщност а, бяха и много по-трудни изискванията за, нали, за учене и така нататък. Но това не ме е отказа, даже напротив ме мотивира и това продължава да ми е любим предмети до ден днешен не смеем да говорим, да говорим с учителите за техните подходи, но се оплакваме на други учители за други учители. Те естествено нямат ник... не смеят нали, да изразят мнение, защото все пак са колеги, но все пак на нас ни става много по-добре, когато зап... споделяме с другите учители за действията на техни колеги и как това нас просто ни кара да отказваме предметите. А въпреки всичко, а не смяташ ли, че това може и да разединява класа като цяло, като например може да накара някои ученици да се чувстват по-глупави по даден предмет, някой по-умни и това да ги раздели по някакъв начин? Може би, ако имаш въпрос с... А, ако имаш предвид с любимците, може би? Да, можем да говорим за тях конкретно. Ами да, тези, които са Любимци, те, естествено, ще си защитат този учител, но другите, които не са толкова любими, те пък няма да защитават учителя. Аз лично съм била и от двете страни, за жалост. Признавала съм грешното поведение спрямо от други ученици, но все пак, когато съм била от страната на любимия ученик, Някак си ми е било по-добре. Според мен не оставаме чути, тъй като, например, много от учителите имат дългогодишен стаж, и имат много опит в а, дадената област и смятат, че техният начин на преподаване е много добър. А, обаче това се оказва, че не е така, тъй като а, методите, които те си използвали в миналото преди, примерно, 20 години, а, не работят сега, защото като цяло поколението е много по-различно. И може би те реагират на смешка и с презрение, ако се опитаме да говорим с тях, че, примерно, не разбираме нещо. Те по-скоро ще ни кажат, а, че проблема е в нас, защото не, не се опитаме да го разберем. Няма да признат, че вината е в тех и че те нямат желание да ни го обяснят, например. Много съм съгласна и. Също така, днешно време, много и учители ходят на обучения, които подпомагат за, именно за тяхното по-съвременен по подход на преподаване, но също има и такива, които си, си държат на стария подход, което не е много добре, защото преди години е било много по-различно и нашата. Ще образователна система се променя на всеки няколко години и учителите именно трябва да свикват с това, а не да си държат на старото. При мен бих казала, че в моя клас ситуацията е по-скоро към положителната страна, тъй като разбира се, че винаги ще има учители, винаги ще има ученици, които не харесват даден предмет или учители, които ще се обръщат с презрение към учениците, но въпреки това смятам, че наистина ние полагаме много усилия да научим подания предмет и всъщност повече учители са много отзивчиви и ако имаме някакъв проблем, те се опитват да ни помогнат. Но разбира се, винаги ще има и учители, които няма да се интересуват толкова от това, какво сме разбрали, какво не е и просто ще гледат на тяхната професия, просто като една нормална професия, без да осъзнават колко всъщност важна е тя за учениците. И при мен може би е така. Повечето учители наистина са много готови да, да помагат, дори са готови да помагат извън тяхното време в училище и ни казват, че по всяко време може да, да им пишем, да им се обадим или като цяло да се свържем с тях и да направим някаква консултация извън учебно време, което го смятам за много полезно. Мисля, че участвайки в клубове, занимавайки се извънкласни дейности, свързани с нещата, които правим в училище, а срещаме и други хора на нашата възраст, което ни кара определено, че да сме по-мотивирани. И учителите от своя страна смятам, че също много се радват, като видят как учениците проявяват инициатива по своя воля, как наистина успяват да покажат своите знания. Това беше нашето мнение, а Вие може да оставите вашето в коментарите.